Чакам се на както искаш, къде такъв най-много. Само не се отпускай мисли постоянно. С ниска скорост не се опитвай да карвираш, много са твърди. Много се паднеш. С такава скорост много трудно. А между другото аз не мога да стигна, бе, човек. Аз ги изправям, те си ти заминаваш напред. Те с моите явно са по-бързи. По-бързи са нормално. Помахай с ръчичка. Soldier boy, really hot! Чай да ли боси ляпи вика. Айде! Да, я гледай, че има деца. Гоше! Гоше, не мога да стигна, бе! Сега внимай! Чакай малко са. Тръгваш? Ма чакай да мога да карам с теб. Дай! Нищо не се получи, не мога, много ме е стръмна тази пистата с нея. Ти много напред замина, аз на рао пускам и не става. Трябва да си лече. Трябва някой по-лекичка, ако искаш да снимам. Чакай да те настигна. Тук ма е леко да пробваш, лекичко да наклаеш, не е много агресивно. Сега също е много яко, тук на кученцата. Сега пробвай ги настъпват тук. Тук му е пробва, сега хубаво ги настъпва. Ма дръж стегнати краката. Браво! Браво! Много добре, браво! Опа! Опа, Gangnam Style. Бах ти кеп.